казах по-рано, възнамерявам да започнем с основата, ето с тази част тук, за да можем да изграждаме нагоре. За целта, ето, имам един обикновен конец, който винаги вкъщи, аз като домакиня, като примерно домакиня, почти всичко. Имам си конци задължително, този черен плътен конец ще използваме за основата и когато направим цялата шевица, вече ще използваме на финала, за да може да обградим цялата шевица да е обкантин. Така, ето тук ще си направим, ще си вдянем този конец с една игла. Хоп, готово. Хубаво е накрая да имаме едно възелче. Така, ето, готови сме. Казахме, че започваме от средата. Нали, ето къде е моята среда. Казахме, че тук в основата имаме 18 точки, т.е. средата е нашата 9-та точка. Ето тук съм си я начертала лекичко смолив, за да не се вижда, но ще направим едната част. Аз смятам да започнем с лявата така. Значи тук вкарваме ето на 9-та точка, вкарваме кончето. То хубаво си ето с възелчето и всичко останало. След това какво правим? Броим колко точки имаме наляво. Внимателно колко точки имаме тук. Една, две. Значи даваме 2 точки наляво. Ето така, не знам дали се вижда добре. Ето, една, две. Чето е втората. Една, две. Така, имаме едно нагоре. Ето тук намираме точката една нагоре. Хоп. Хоп. И тук имаме една наляво и става първото ъгълче. Хоп. Ако правим по-голяма шевица, ще ни е нужен гергеф. В предното видео бях ви обяснила какво представлява гергефа. Ето тук още една точка. Тук какво ще направим? Една точка. Ето така. Нагоре. Хоп. Ето. Едното ъгълче, пак продължаваме с една точка нагоре също. Тук имаме едно, две ъгълчета. На двете ъгълчета се случва ето тази тук. Тази част ще направим второто ъгълче. Тук имаме хоп. Ето едно ъгълче тук, хоп, ето го и второто. Така. Колко точки имаме, за да направим тук тази част? Една, две точки. Броим си пак две точки. Да не избягай, молива. Ето е втората точка. Тук имаме колко надолу? Две надолу.